Гери. Трябва да се помисли правилно. Макси! Кой взима, бе? Мишката. Мишката. Тя е пипа, не е взела още. Хранен коша. Сега е проучва в момента. Взе архитектското. И свети фотоапарата. Мишката тя. Тези три неща. Защото и Даша Костонч. Значи бутон мишката най-много хареса. Да, мишка, архитектско и фотоапарат. Браво! Само дет малко допълзяхме. То до професията не са стига лесно. Айде, маме, почвай да разтребваш. Тотнет технологиите също Да. ще подкараме. Нататък. Толкова с мишката му е основна занимание. Максото взима това. Той мишката от тая взе най-напред ъгъла, това инженерния. За архитект била. Нещо печатната платка. Печатната платка използва за музика. Частната платка, да, видяхме го вече. печатна платка може да влезе тя в работа, защото тя има печатна платка във всичко. Всички неща, с които се занимаваш, имат печатни платки. Нали моите от тя? Маме, книжката, тук така. Нищо. Така крайно време беше въртелета малко. Така. Това е хоби, минече. Това е хобито вече. Преднаем на хобито. Браво. Разбрахме се вече. Книжката е ясно, маме. Аз Ясно, мишката ще е. Основният интерес към мишката. Собственика въртолета ма чака да го изберат, за да отида